Amigos, meu nome é Breno Match, който е за финала на Шампионската лига. Тогава едните ще се справят Реал Мадрид срещу Барса. В този сезон Барса срещу Реал Мадрид. Предните близъци имаха някъде около 4 гола Барселона 3. Тук Левандовски и пропуск. Тук Ламин Ямал. Ламин Ямал подава на Барселона, на Реал Мадрид. И тук Педри подава на Педри до Дали Олмо. Левандовски. Тук Левандовски, но един от белите взимани подава на още един от белите. За сега белите и районите червено сини те няма никой гол за сега. Опа, за малко гол. От Барселона. Рафиня подава на един от белите. Тук начин за сега Ембапе и вкарва Ембапе. Гол за Ембапе от Реал Мадрид. Барселона изоставя. Това е за финала на Шампионската лига и Реал Мадрид става един от първите, който вкарва за този матч. Рафиня и се намъкна топката на Ембапе. И пропуск за белите. Така Ламин Ямал, като беше в Байерн Мюнхен, той искаше да бъде месечен в Барселона. Но Барселона излежава в финала на Ембапе. Ембапе е първо по време смешва. Реал Мадрид има един гол от Килиан Ембапе, който трябва да е само един гол, да се надяваме. Тук Рафиня беше Рафиня. Тук и Ниго Мартинес. Тук Рафиня. Тук Левандовски. И тук Ембапе. Вече Педри. Тук Левандовски изпреварва белите, но не спъват и толкова беше белите. Така Левандовски се чуди какво да направи с тази топка, но му я откраднаха топката. Тук има Дани Олмо, Левандовски. И гол! Не е гол. Левандовски направо. Родово. Тук Ембапе. Тук Дани Олмо. Дали Олмо се изпреварва също, но му откраднат топката. Барса ще трябва да се стегнат яко.
Перед всички сблъсъци Барселона вземеш купа и продължаваме следващия матча. И за съжаление Реал Мадрид успява